Здравейте хора, аз съм Марто. Добре дошли в новото видео, което, както знаете, всеки петък ние сме си измислили оригинална поредица, в която говорим какви са били новините на пазара, какво се е случило и въобще, общо взето, каква е седмицата, някакви анализи, какво предстои според нас. Ще погледнем биткоин, ще погледнем S&P, ще погледнем NASDAQ и така нататък. Единствено преди да започна, искам да ви помоля, ако нямате регистрация в Bybit, линка е долу в описанието, ако се интересувате от Funded акаунти, линка е долу в описанието. Освен това при Bybit, при регистрация и KYC верификация има до $30,000 бонуси. Това реално е най-добрата платформа, ние разчитаме на нея и я използваме. И също и за това, разбира се, работим с тях и ги рекламираме, така че ако нямате регистрация, ако се интересувате от Funded акаунти от крипто, сега буквално е момента, направете го, остава мега малко време. Ад сезона ще почне да гърми буквално от другата седмица, най-вероятно, лека по лека. И така, направо да минем към новините. Единственият ми въпрос към вас е да ми напишете в коментарите, всъщност дали предпочитате да ви говоря когато чарта е на бекграунд или по-скоро да минаваме през инвестинга в случая и да показвам самите новини, самите резултати. И просто напишете ми в коментарите кое предпочитате вие и така. Почваме с понеделник. Като понеделник CFTC-тата нямат абсолютно никакво значение. Така, продължаваме с вторник. Реално там почнаха, така да го наречем, важните новини, като важните новини са Core PPI и PPI. Както виждате, 0,2 миналия месец, 3,5% спрямо миналата година, 0,4 и 3%. Общо взето всичко е worse than expected или съответно под очакванията. Това е bearish за долара, bullish за пазарите. Това беше първия знак, че може би тази седмица ще се обърне пазара от bearish в bullish. Реално това са много добри новини, тъй като евентуално има шанс да има отново намаление, но след малко ще минем и тази тема. Но да, PPI-а недобри данни, лоши за долара, той поевтинява, индексите, биткоина, криптото, всичко се качва и така нататък. Като разбира, след малко ще покрия и другите фактори за това нещо. След това минаваме в Wednesday, което ни е сряда, като там важните новини, High Impact News, то не може да се трейдва изобщо, са, това е CPI на инфлацията на GBP на United Kingdom, Core CPI и CPI year over year, виждаме as expected и month over month също as expected, обаче Core CPI, което реално е по-показателното, защото изключва храни, горива, цяло такива високо волатилни стоки, които повече им се менят цените, включително и енергия и така нататък. Core CPI-а виждаме доста негативни данни. Всичките са worse than expected, което отново поевтиняване на долара, bearish за долара, което съответно реагира bullish за пазарите. И в сряда общо взето беше това. Трябва да знаете, че новините може да ги сортирате по 1, 2 и 3 звезди, като една звезди нямат никакво значение, 2 и 3 звезди трябва да гледате. Ето виждате Core CPI 2, Year over Year, Month over Month 3, CPI 3, CPI 3. Но, лично, по мое мнение, разбира се, Core CPI има по-голямо значение, по-реалистичната цифра, която специално аз наблюдавам. А всякакви други новини и също така GDP-то, между другото, виждаме на United Kingdom е спаднало, съответно worse than expected, както month over month, така year over year, което може да последва до намаление на лихвите и като цяло монетарната политика в света може да почне да се облегчава повече. Но това като цяло не ни е толкова важно. Ние гледаме Америка, това ни интересува, те са основната движеща сила в света. Continuing Jobless Claims излезе позитивно, но отново това не е показателно. Core Retail Sales са ни 0,4%, което е worse than expected. Отново bearish за долара, bullish за пазарите. Export Price и Import Price индексите са излязоха позитивни, съответно затова днеска беше и доста чоби прайс акшена, ще ви обясна защо. И Initial Jobless Claims имаме отново негативни новини, отново bearish за пазара, т.е. bearish за долара и bullish за пазарите. Лошите новини от PPI, лошите новини от CPI, лошите новини от Retail Sales, което са продажбите на дребно, и Initial Jobless Claims, който е лош отново, би трябвало да, поне според мен, може би ще доведе до евентуално намаление. Освен това, Тръмп е доста против силната монетарна политика и е по-киш. Като качват лихвите, а довиш като ги свалят, съответно е доста довиш на монетарна политика специално. Днеска прайс акшена беше малко тъп, особено на индексите, тъй като имахме малко смесени новини. Експорт и импорт индексите бяха позитивни.
обаче Initial Jobless Claims и Core Retail, което виждате както са в 3 звезди, бяха съответно негативни и не беше много добър price action. Утре това, което очаквам е за щатите Building Permits и Housing Starts може би ще излязат as expected или негативни, но очаквам при встъпване в с Тръмп в встъпване на власт тия неща да почнат да се разширяват самите индекси, тъй като той е доста про относно строежите на жилищни сгради, бизнес сгради и така нататък. Като общо взето това са важните новини. Тук очаквам или as expected резултати, или негативни. Предполагам, че ще са негативни отново за долара и са були за пазара. Ако това се случи и задържиме някакво такова bearish за долара темпо, най-вероятно може евентуално да очакваме намаление на лихвите. Не съм сигурен дали ще е февруари месец, но може и да е март месец. В другата седмица имаме вече много важни новини. Тръмп стъпва на власт в понеделник. Това е страшно булишка цяло и за пазарите. И другото е, че на 25 имаме решението на Solana ETF-а. При положение, че Тръмп е назначил доста про-крипто хора в кабинета си, аз очаквам да е позитивно и за мен това ще е вече пълния знак за началото и старта на аут сезона и то наистина като хората, като най-вероятно както от Ников, така и аз мисля, че някъде края на февруари, началото на март до средата ще е прайм тайм на аут сезона, така че ако още не сте влязли, имате възможност, трябва да знаете, разбира се, че това не е финансов съвет, но просто да го имате предвид. И направо да пристъпим към чартовете. Днеска, между другото, дадох абсолютно перфектна прогноза, още в тук 3,5-4, equal lows, 4 часов гап, директно реакция от него и казах, че по всяка вероятност ще пробие диагонала, който го виждате на големия таймфрейм, ще пробие value area high зоната, това го написах в групата, т.е. не го написах, беше нагласово всъщност и ще продължи нагоре, като тренд линията си я сложих просто така ориентировачно, знаете, че аз не ги ползвам напоследък въобще тия неща, но да. Като цяло имаме реджект от Daily Inverse Gap, от 4 часов гап, запълване, взели сме ликвидността отдолу и сме съвсем склонни да продължаваме нагоре, както виждаме. В утрешния ден очаквам пак да продължим нагоре, като очаквам да свипнем това Daily Liquidity, тъй като в момента тези две точки са ни External Liquidity. От тия две точки най-вероятно пазара или ще обърне или ще продължи надолу, като в случая аз очаквам да свипне утре тази ликвидност, 100% ще има реакция от нея, малко бериш, ще има реакция и след това най-вероятно ще продължим нагоре, като очаквам да има all-time high. Да не би да кажа другата седмица да прекаля, но може би до 2 седмици очаквам нов all-time high на биткоин с встъпването, особено ако приемат и Solana ETF-а, нещата ще станат доста красиви. Днеска при индексите беше доста чопи price action, въпреки че и те са вече доста булиш, въпреки че виждаме този диагонал как го респектва. Очаквам той да бъде пробит и скоро отново да сме на all-time high нивата и при индексите. Днеска положението беше зле, даже гръмнах един трейд. Между другото много интересно. Вземи стоп лоса и след това отида към take profit. Много ги мразя такива, обаче за жалост това е част от трейдинга. Его price action беше. Погледнете за какъв да price action въобще говорим. Много зле като цяло. S&P подобна ситуацията и при него. Разбира се, те стракват един друг, въпреки че NASDAQ има доста голяма корелация с биткоин основно. Ще погледнем доларовия индекс на Daily. Това е картинката, която искам да виждам. Ако успеем да пробием тази тренд линия отдолу, която съм я начертал отново ориентировачно, ако успеем да пробием тренд линията отдолу, може би нещо подобно на това. Очаквам, както виждате, ретест отново евентуално в тази зона и след това да потегли по-сериозно надолу. Ethereum към биткоин, а не това си е самия Ethereum. Виждате перфектна реакция от ордер блока, който ни предпази и в случая аз Ethereum не съм го наблюдал. Имаме реджект от този Daily Gap, перфектна реакция. 100% тук между другото е имал трейд. Аз просто знаете, че напоследък не следа толкова криптото за трейдове, по-скоро търгувам индексите, но ще се върна и на криптото след известно време. И даже нямахме връщане до 68,2, но предполагам, че ако има връщане до там още един път, при положение, че 24 март месец бяхме на... Не сме били на all-time high, но доста високи нива. Едно връщане, което си е абсолютно continuation и reject, тук е optimal trade entry, както знаете, в тази зона между
68,79. В момента върнахме от 38,2. Даже по принцип, ако опъваме фибото като хората, ето по този начин, отново Optimal Trade Entry, последния по-сериозен импулс с reject от ордер блока, запълни си имбалансите, тук малките, които е имало на weekly. В момента имаме bullish pin bar, price action candle pattern и съответно очаквам най-вероятно и там повишение. Ethereum към Bitcoin искам да видя на weekly chart. Така, тази тренд линия не е много адекватна, но да. Най-вероятно очаквам съответно тук, особено ако се апрувне Solana ETF, най-вероятно Ethereum ще започне леко по лека да аутперформва Bitcoin и е време отново да видим това движение, което сме видяли миналия път. Разбира се, в дългосрочен план трябва да знаете, че както според мен, така и чарта достатъчно ясно го показва, че Bitcoin е по-добрата инвестиция в дългосрочен план спрямо Ethereum, но в случай ние като инвестираме в алткоини и чакаме аут сезон, в случай Ethereum ни е също толкова важен. Биткоин доминацията, тя е интересна, така по-скоро трябва да е, точно така. Перфектен ретест от зоната, която съм очертал на най-вероятно миналия или по-миналия маркет трап. Отново имаме Optimal Trade Entry. В момента разполагаме с Lower Low и Lower High, като разбира се очаквам да има отново ето и пак да видите урок по FIBO как работи. Целият импулс, това имайте предвид, разбира се, че е на weekly chart. На целият импулс то имаме връщане точно до 0.62, което ни е абсолютен continuation. На daily имаме абсолютно перфектен reject от този gap и от този order block. Съответно си очаквам всяка вероятност да обърнем. В момента задържаме в inverse gap. Истината е, че с тия лоши данни, с стъпването на Тръмп, с евентуалния апрувал на Solana ETF, който аз лично очаквам, доминацията на биткоин ще се срине и не знам докъде ще достигне. Не мога да ви кажа в момента със сигурност, но близките месеци очаквам да дропне около 50%, което ще е мега скандално. Погледнем отново биткоин за всеки случай. Последно, общо взето в момента единствено този ордер блок тук ни спира. В момента навлизаме в него. Както ви казах, очаквам да свипнем ликвидността, да вземем гапа, т.е. да вземем ордер блока, след реакция да го превърнем в брейкър и нов all-time high ни очаква, като разбира се, може би до края на годината очаквам нещо около $130 000, реалистично, при доста добри обстоятелства, нещо около 150 000. Това са ми прогнозите, както дългосрочни, така и краткосрочни. Надявам се да съм ви бил полезен. Споделете наистина в коментарите как ви е по-удобно. Чарта да е на бекграунд или директно да гледаме в инвестинга и да ви показвам. В инвестинга по-набързо минаваме, ако това ви е по-оферта да не взима толкова време това видео да не е по 20-30 минути, да е 10 на 15, максимум 20 минути. По-бързо минаваме, ако ви е по-комфортно, кажете, напишете в коментарите наистина. Ще го правим така, както на вас ви е удобно, за мен е без абсолютно никакво значение. Единственото, че трябва да помня данните, иначе наизуст почти, което е малко по-сложно. Това е от мен за днешното видео. Надявам се да ви е интересно, да ви е било полезно, информативно и ако не сте в нашата телеграм група, влезте, вече сме може би над 300 човека или около близките 300 човека. Даваме супер много информация. Днеска предвидих движенията на NASDAQ, на ES и на Bitcoin и трите. Да, не мога да ви дам директните сигнали и трейдове. Не, че не мога, не би го направил, защото идеята е всеки ден независим. Така че просто ако искате адекватни прогнози на пазара, адекватни съвети, които да ви подпомагат вашия трейдинг, да коментираме, да дискутираме с хора на вашето ниво, на по-високо ниво и като цяло да съберете с хора, които сте на едно мислене, с едни интереси и така нататък, влезте в нашата телеграм група, линка е долу в описанието и ви очакваме там. Благодаря ви за гледането и до нови срещи!